потребители и аз Мати Гейминг Про и в момента правя кандидатура за Evilcraft. У нас там кандидатура се провали и както виждате вече съм стигнал до тук. Ако питате кой е измислил за кандидатурата да направя, реших си да направя да влезна в Evilcraft да поразцъкам, но съм сигурен, че няма да успея, но да се пробваме. Това е World за кандидатури и това е първата кандидатура, за която съм правил въобще някога. Така, да се да го бивал тези хора от Evilcraft да го гледат клипа и да ми кажат, дали влизам в Evilcraft или не, какво направих аз, бе? Така, стои нещо, трябваше да го изкопам преди да почна клипа. Само ще загубя време от клипа. Оценя ми клип. И ако лаги клипа, съжалявам, ми лаги така като снимам на Майнкрафт. Ето поради тази причина няма клип на Майнкрафт. Много ми лаги, после всички коментират за лага ми. И зато ама са една кандидатурка няма да повреди на нещата. Сега говорих с приятели, интересуващи, че ще правя кандидатура. И един приятел ми каза, че е влизал в Evilcraft, ама не му вервам. Защото му казах, ако е влизал в Evilcraft, да ми даде IP, даде ми на някакъв смотен сервер, не беше Evilcraft и така реших се да направя къщата, но после сетих, че мога като правя къща, хем да видят потребителите и хем може да се опитам да влезна в Evilcraft. Така. Сега какво ще вземем за пода? Той какво е брик? Да. Недър. Блок. Блоковещи. Да смятам да е само блокове, защото не знам за какво съм читнал вълна. Хоп, хоп, хоп. Те кандидатура, не знам как, кандидатура или там кандидатура, не мога да го изговоря просто. Не знам защо ми хрумна, но изведнъж ми хрумна да се построя една къща, те или иначе приятелите ми нямаше какво да правим. Така. Всъщност не, тук няма да ни е нужно. Така. Но сега отдолу идва сложната част. Така сложим редстоун. Той няма да се вижда. Ако някой пита защо слагам лампи, то за да не слагам торчове. Къде се взима тази вълна? Така, и сега отгоре изчезнаха лампите, бе.
Е така. И ще ми свети като лампичка. И няма да са нужни торчове, поради тази причина правя такива дълги работи. Така. Сега недър бликове. Тия редстон бул. Трябваше да реша по-рано как ще е тази кандидатура. Да, кандидатура. Какво правя, бе? Брей, чудовището. Съжалявам, че няма клипове на Майнкрафт, но просто се отклоних за малко от темата Майнкрафт, защото постоянно Майнкрафт като играта има лаги. Сега трябва толкова много блокове да слагам. Ама няма нищо. То хубаво, че още не съм... Хубаво, че не направих покрив още, докато... Да, хубаво, че не приключих клипа. Не бях приключил кандидатурата. Преди да почна клипа, защото всички щяхте да кажете, ти не се направил си нещо там. Ама не, аз не знам такива сработи. Започваме от така. Така. По-добре тук сега да го изкопам. Ще да не сменям постоянно. Хоп. Но ще ми трябват много материали, ако искам да се да направя така с къща. Само доста редстон ще ми трябва. И доста кислонки, но сигурно там няма да правя такива модерни къщи, които няма да се нуждаят от торчове. Там ще слагам поредните торчове. Поредно ще слагам торчове, както винаги съм се слагал торчове. Аз какво да слагам? Вау! Толкова време стоях. Вау! Толкова време стоях. Но сега тук по средата как и така се храна. Да. Вау! Добре, така.
Но такива къщи за сега няма да правя в World ако ме пуснат дори. Защото за мен в World да играя ще бъде голяма чест. Само да кажа, ако мислите, че ще грабя, ще съм някакъв крадец в World не, няма да бъда. Защото съм играл толкова много в Майнкрафт, че дори като са ме грабили, на мен ми е стал гадно и зато и вече го знам, че не е яко да се краде. Но наистина няма да се откажа от игрите. Има още доста време, докато се откажа от Майнкрафт. Искам тура стана много време. О, не, няма време. Ще има продължение определено на кандидатурата, защото няма ми стигнат 15 минути за нищо. Трябваше да направя и с по-рано, че ме питате защо започнах ето от тук, защото от тук е най-трудно. Аз ако бях снимал как правя това, ще да отнеме доста време, защото една кандидатурка и там се провали малко не беше симетрична. Много е трудно. За толкова малко време да направиш кандидатура не е трудно, не е лесно. Те, които могат да снимат макс до 30 минути, могат да направят кандидатурата, ама аз не мога. Мога до 15-20 минути. Ама клипа го правя до 15 минути, защото не съм сигурен, може да не стане и да не мога да го кача, после всичко да сприцака, трябва да го правя наново. Или просто да направя на снимка, да я сложа. Така, хоп, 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 хоп. Това ще бъде част първа от кандидатурата за World. Надявам се да ви е харесало, ще има нова част. Коментирайте, оценявайте и